Ще ви срещнем сега обаче с един 8 годишен шампион, който вече печели титли от международни турнири, а неговото име е Симеон Тодев. Той е състезател на шахматен клуб Пловдив и вече е в студиото заедно със своя треньор Соня Пионова. Здравейте, добре дошли при нас. Здравейте. Здравей, Мони. Мога ли да те наричам Мони? Да, може. Така ли те наричат? Еми, Накратко. да, малко ме наричат. На колко години си? Аз казах на 8 години си, ама от колко години играеш шах? Игра от 5 годишен, игра шах, почнах да тренирам. От 5 годишен. Да. Как се случиха нещата? Ти ли пожела сам? Или родителите ти? Тати един ден вкъщи на 5 години ме пита, искаш ли да те заведем да играеш на шах. Аз казах да и те ме заведаха в клуба и тогава влязах и госпожата ме пита дали мога да играя шах, дали знам фигурите как се местят. Аз си казах, че не знам и тя ме върна. И какво ти каза, като те върна? Ми каза ми, тя каза на тати да науча фигурите как се местят и тогава дойда. След един месец аз научих фигурите и отида в клуба. Пак, върна се. Да, и тогава почна да се занимавам. Предполагахте ли, че детето, което сте върнали, ще пожене такива успехи на толкова години? Не, това е интересна ситуация и винаги съм казвала, че ние най-талантливото дете си го върнахме, за да си научи фигурките. Но такава беше ситуацията, че записваме нови дечица от септември месец. Вече се беше сформирала групата. Месец и половина бяхме работили с тази група и тогава дойдоха Мони и баща му. И за да работиме с Мони, трябваше да пренебрегнем другите деца, което не е важно нашето... за състезания, които участват от тях. Сигурно това е важно за подготовката им. Значи, всички деца влизат в нулева група. Ние имаме различни нива, различни групи и те не се сформират според възраст, а според знания и възможности. Така че всички започват от нулевата група. От самото начало. От самото начало. 11 купи, 59 медал от 101 турнира за 3 години. Така ли? Да не съм изпуснала някой медал или някоя купа? Ти знаеш ли си ги? Не, аз вече имам 60 медала, вече купите имам 18. Вече 18. Ами аз защо 19? Значи една купа в повече съм ти дала тук. Или може би ти предстои някакво важно състезание и сега ще вземеш 19-та купа. Ами не знам дали ще има купа. Има плакет, който той не го брои за купа. Така ли? Но всъщност той си е за първо място. За първо място. Разкажи ми как се подготвяш за състезанието. Колко отделяш, например, на ден за шаха? Около 2 часа някъде. Трудно ли ти е? Как се случват нещата? Как върви една такава подготовка? Решавам и играя шах. Ходя и при другата госпожа. Аз ходя на частни уроци. А вкъщи някой играе ли с тебе? Родителите Не, аз играя по интернет. Нито майка ти, нито баща ти? Не, тати знае, аз играя с него, но вече го бия. Така ли? Колко пъти си го бил до сега? Много пъти не съм ги правил. Така, на шахматния клуб Пловдив си има доста деца, такива талантливи като Мони. Ние сме снимали и Виктория Радева също е била при нас. Като че ли стана традиция при вас да се раждат такива таланти, да се развиват, но все пак как се изгражда, надгражда върху един талант? Традицията се базира на много труд от наша страна. Работиме с много любов, с много желание. Обичаме си децата, обичаме си професията. Можем да кажем така със самочувствие, че вече имаме и опита на професионалисти. Ние сме и двете госпожи, които работим в шахматната школа, сме възпитаници на Националната спортна академия, специално с шахмат. Основно любовта е движещата сила. Работиме с желание с нашите деца. И когато детето е талантливо, в общи линии много деца са талантливи. Българската нация е много умна, български деца са много умни. Тук вече е въпрос дали самото дете ще прояви интерес, желание. И другия фактор е дали пък ще срещне подкрепа и разбиране от родителите.
Факторите са има няколко. и такъв вариант ли? Когато тръгнат по състезание е просто по-тежко и за самите родители, защото трябва и те да отнемат от Много по-тежко времето е, си не само от времето, и и финансово. финансово. Как стоят А, нещата? Доколко държавата така обръща внимание на този спорт? За съжаление, шахмата е не олимпийски спорт, макар че ние през 2 години имаме олимпиада, но не е признат за олимпийски спорт. И само така като статистика ще кажа, че Министерството на спорта от целия бюджет 5% е за неолимпийски спортове. 5% е за не. За неолимпийски, Където вътре има много успешни спортове, не е само Да, шаха. това ще да Нали, кажа. има и карате, и други спортове. Така че И вие трябва да се съобразявате с... Да, имаме лошата участ, че не сме признати още за олимпийски спорт, но пък сме голяма гордост като и спорт. Сме гордо за България. Ще си позволя да дам един пример, че ние 3 страни в света имат световни шампиони, и то и мъж, и жена. Да. Това са Русия, това е Индия, това е Гранда за шаха и ние. Така че ние сме сред единствените 3, които имат мъж и жена световен шампион. Кои са те, Симеон? Знаеш ли ги ти кои са? Нали нямаме и още. Казвай, давай. Казвай, слушам. Аз може да не ги знам, ти поне да ми ги Веселин кажеш. Топалов и Антонида Стефанова. Точно така. Ти като Веселин Топалов ли искаш да станеш толкова добър? Да. С шах ли искаш да се занимаваш? Да. А в шаха, кой шах така по-ти е лесен? Класическия, ускорение? Те всички са ми лесни, защото на класическия може да мисля повече, а на блица другия може да направи отбързането. То и аз мога да направя. Грешка. Грешка може да направя. Кое е най-важното? Да мислим и тогава да действаме или? Първо да мислим и тогава, защото не може да се игра хода и вече да мисля. Така е. Какво му предстои от тук нататък? Следващото състезание? Знаеш ли кое е? Следващото състезание ми тази седмица е това нещо като елиминации до 12 години републиканското, защото тази година е разделено на зони и да играя трябва да влеза в първите 6. Не стискаме ти палци тогава. После, нали, казах ви за това. После има един в Бургас, един турнир, Мемориал Хаджи Петров. После републиканското 12 и накрая световното в Яши в Румъния. Стискаме ти палци на всички състезания, да мислиш много добре и точно правилния ход да постигаш. Много ти благодаря, че ни беше на гости. Да знаеш. Благодаря ви и на вас, че отделихте от времето си. Още спортни теми в предаването. Отбора на ИЧИ Геки спечели отборната купа от